Значи като си пиян е по-хубаво така. Си пиян си гъс. Виж у мен къде съм слагал. Тъй, ходят ли ми те стресия, брат? Ходят тия мъжа, как си снимаш, точно ти ходят. Аз си прилича на газар такъв. Хаос олигофрен, точно. Кативич. Кативич, брат. Ще пия на посок, ще пия като стоки. Много такова, много размазано, че пичко стана. Аре, Еви, чай по-бързо. Оф. Чай се на шмърч. Ай, изискам да ме цепиш, брат. Ай, изи. Нацепи го. Няма ли да дойде? Сигурен ли си? Да, бе! Канали? Да, сигурно. Имаш ли? Да. Аре. Аре! Изи, яке ще... Ха-ха, какво стана? Айде,